хора, в това видео ще направим желе без лепило и боракс. Нужните материали са нещо, с което да разбърквате, шампуан, олио и брашно. Първо, в съда изсипваме малко от брашното. Някъде ето толкова. След това го разбъркваме хубаво и добавяме малко шампуан. Ето да се получава малко, да. След това добавяте малко олио, за да се получава. Очаквате някъде към цялото олио и разбъркате хубаво. То може би става нещо като тесто с тези неща, но някои хора му казват пластелин, а то си е чисто желе. Продължавам. Ще добавя още малко шампуан. Малко, да. След това ще разбъркваме отново. Добавим още малко олио. Да. И ще се върна, когато вече съм го разбъркала. И хора, това е полученият резултат. Да. Стана доста добре. Не очаквах да се получи даже толкова добре, но все пак се радвам. Ето. И се надявам, ако вие се пробвате да го направите, да ви се получи. И хора, това беше всичко от нас. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако това е така, се абонирайте за канала и го харесайте. Чао!